Парламентарни избори 2026. Предизборен диспут. Здравейте, госпожи и господа! Слушате втория безплатен предизборен диспут по Българското национално радио. Темата е 52-я парламент, пореден тест за политическата отговорност и битка за гражданското доверие. Визия и приоритети в съдебната система, икономическото развитие и енергетиката, социалната сфера, здравеопазването и външната политика. Диспутът е договорен между Българското национално радио и представителите на политическите партии. Редът на представяне е определен в предварителен жребий. В днешния диспут участват Антон Сираков, водач на листите на коалиция Моя България, в която участват Зелена партия, партия Нова сила, партия Български национален демократичен съюз, Целокупна България, в 10-ти МИР Кюстендил и 25-ти МИР София. Росен Миленов, водач на листите на движение на непартийните кандидати в 13-ти МИР Пазарджик и 25-ти МИР София. И Янко Бахчеванов, водач на листата на коалиция Антикорупционен блок, в която участват партия Единение, партия Зелено движение, партия Средна европейска класа и партия Ние идваме в 25-ти МИР София. Венцислав Ангелов, водач на листите на партия Истината и само истината в 19-ти МИР Русе и 25-ти МИР София. Колю Парамов, втори в листата на партия Величие, 25-ти МИР София. Тома Томов, втори в листата на партия България може в 25-ти МИР София. Аз съм Стефан Кунчев и работя заедно с Ангел Иванов. Здравейте и добре дошли, господа! Призовавам ви да спазвате добрия тон и припомням, че в случай, че в рамките на провеждащия се днес диспут като безплатна агитационна форма, съгласно изискванията на Изборния кодекс, са налице действия и поведения, които накърняват добрите нрави чрез предизвикателно и непристойно поведение в студиото, прояви на словесна агресия, заплахи и оскърбления, участникът, който има такива прояви, ще бъде отстранен от диспут. По регламент, всеки от вас разполага с 10 минути да отговаря на въпроси, като времето, в което задавам въпросите, не се отчита. Започваме. Господин Сираков, да допуснем, че вие вече сте един от 240-те в новото 52-ро Народно събрание. Какво решение ще предложите в пленарната зала по темата съдебна система? Пълна реорганизация на съдебната система с наличните възможности според сегашната Конституция. Защото за да се реформира така, както следва съдебната система, е необходима и смяна на Конституцията. Забележете, тя в момента предвижда прокуратурата да е част от съдебната система, а мястото е в изпълнителната власт. Не може референта за един матч или който и да било състезание да е част от един отбор. Но и с сегашните законови средства, с малки изменения в закона за съдебната власт, може голяма част от проблемите в сегашната съдебна система, която малко ми е неудобно да я наричам така, защото 40 години работя в нея. Напоследък това, което се вижда, не е желано нито от нас, нито от който и да било, с изключение на тия, на които мястото им е в затвора. Господин Миленов, същия въпрос към вас. Движение на непартийните кандидати, 10, това е бюлетината. Големия проблем в съдебната система, както и на цялата власт, са зависимостите от криминалните политици, олигарси, външно влияние. Затова решението единствено за всеки разумен човек е легитимност през народа. Значи народа трябва да има квота във Висшия съдебен съвет, където той е кадровик. Сега в момента и назад във времето квота там имат най-големите престъпници. Последният така известен престъпник, пияница и действително с рецидив, Петю Еврото или там както искате го наречете, нали, който беше един брокер в съдебната система за уреждане на дела, за дела, които се превръщат поръчкови в бухалки и съответно за пазене чадър, пазене най-големите престъпници Борисов и Пеевски. Затова пряк избор на половината от членовете на Висшия съдебен съвет от народа, за да се даде легитимност и зависимост само от народа, и пряк избор на главния прокурор, за да не бъде маша в ръцете. Последните 20 години беше маша в ръцете на Делян Пеевски и Бойко Борисов. Разбира се, за тях има още 15 хиляди. Това е една криминална клика, която е ядрото на мафията или организираната престъпност в България, която всяка година изсмуква 15 милиарда лева и смачква всички граждански права и свободи, включително и аз съм потърпевш. Потърпевш не, че съм нарушил за нещо друго закона, а че съм тръгнал да израза така
така конституционното си право на протест, на гражданска позиция, да протестирам и затова съм задържан 2024 по нареждане на Пеевски, за да може той в първия работен ден на отиващото си престъпно мафиотско събрание да може да грачи свободно, за да покаже, че той имал някакви права, а той е престъпник. Правата са му единствено в разследване, да има процес срещу него, срещу Борисов и всички 15 000, които съм ги описал в едни 200 страници, стоят на трупчета 5 години, но сега народа, ако влезе, ние сме казали още първия час, народа го вкарваме в Народното събрание, ако влезе народа, всичко това ще бъде изпълнено, нали, като наказателна отговорност и съответно ефективни присъди и конфискация за 50 милиарда. Господин Бахчевянов. Здравейте! Ние от Антикорупционния блок имаме много добре разработена програма за съдебна реформа. Тя включва 10 основни стъпки, от които са отново промяна на начина на избор на Висшия съдебен съвет, промяна на начина на избор на главен прокурор, за да може да бъдат изчистени от зависимости, те да не бъдат с партийна обвързаност и да бъдат избрани чисто с подкрепата на гражданите. Отделно от чисто тази реформа, това, което Антикорупционния блок, в случай, че сме в Народното събрание и в парламента следващия ще предложиме, е и доста промени, свързани с действането на съдебната система като цяло. Организиране на по-ефективно правосъдие за гражданите. Не бавене на процеси и държане на трупчета, а срокове, в които трябва да бъдат започнати образуваните дела и работата по тях и крайни резултати. Мониторинг на делата и на дейностите на Висшия съдебен съвет по тях, вкарване на допълнително образование в институциите за лишаване от свобода, с цел не те да произвеждат отново престъпници, а те да бъдат реално реинтегрирани в обществото, както и адекватна защита дори за обикновения беден гражданин, а не само високопоставените хора да имат достъп до високоплатени адвокати и правна помощ, а когато се назначават служебни защитници, те да бъдат качествени хора с ефективно и достатъчно високо заплащане, така че да могат да защитават нормално правата на гражданите. Затова Антикорупционен блок и бюлетина номер 12 се борим в съдебната система. Господин Ангелов, ваш ред. Добър ден на всички слушатели на Българско национално радио. Благословен ден на целия български народ. Ние сме Божественото семейство, Народна партия Истината. Само истината е един политически проект, който се създаде въз основата на измамата COVID-19 пандемия, с който започна последния етап по налагането на световен ред чрез най-измислена пандемия, чрез един измислен вирус, който принуди изключително много наши брати и сестри да сложат ваксините убийци и да се поставя под контрол от тяхното здраве, тяхното физично тяло. Съдебната система е една изключително интересна тема, тъй като именно тя е в основата на всичко това, което се случва в нашата мил родина майка България, а истината трябва да бъде казана на висок глас, даже после трябва да и крещим, че в България цялата политическа хунта и върхушка са членове на тайни окултни общества. Продали си безценното душата на злите сили, тези, които контролират цялата планета. Тоест, те са член на масонска ложи, на различни тайни и окултни общества, които изповядат скрит култ към Луцифер, Сатана, дявола. И, естествено, изповядат доктрината на ционистите по налагането на световен ред. Ето е книжката, концепцията по именно протоколите на ционистските мъдреци, по какъв ред да се движат всички политически, икономически и социални процеси. Давам конкретен пример с това, което се случи пред погледите на целия български народ, убийството, екзекуцията на 6 официално представени български граждани, а те са 11 Петрохан. Аз имам подаден ултиматум до министър-председател на Република България, с който го уведомявам, че тази екзекуция, която ни беше представена като самоубийства, не отговаря на истината, но виждаме как служители на прокуратурата, на МВР, изпълняват поръчка по прикриването на обективната истина за случки събития, които случиха на 1 февруари 2026 година. Екзекуцията в Петрохан е вързана с моят ултиматум, който съм входирал до Министерския съвет, ДАНС, МВР, главен прокурор за екзекуцията на Алексей Петров. До този момент прокуратурата не е разкрила физическият извършител, подбудители, помагачи, като ние много добре знаем, че България се наблюдава 24 часа в денонощието със сателитно наблюдение и може да се разкрие за секунди кой по какъв начин е осъществил логистиката, кой е осъществил
самото извършване на екзекуцията на Алексей Петров всичко мълчи. И понеже истинският извършител, екзекутор на Алексей Петров се казва Ивайло Калушев, Бойко Методий Борисов и Делян Пеевски замита следите за това, което предстои да се случи, да работи прокуратурата в именно ултиматума, който съм подал до институциите по разкриването на екзекуцията на един български граждан. И сега се връщам на следната тема. Няма да има реформи, докато не се приеме закон за забрана на сатанизма и ционизма в България, с който се забрани на висши ръководни постове, не само в съдебната система, МВР, ДАНС, Министерски съвет, Народно събрание, президенти, ционисти изповядват тая доктрина по налагането на нов световен ред. Това е истината. И ние сме за радикални реформи в не само съдебната система, а в цялата структура на управление на нашата мил родина майка България. Господин Парамов, вие? Аз съм много доволен, че млади хора, като господин Миленов, започват вече да рационализират схемата на изказната форма за правната система в България. Значи, трябва да разберем едно. Аз представлявам Величие. Там съм съветник в последните 1 година. 5 месеца преди това се занимавах с варианта по какъв начин голямата лъжа бе реализирана и Величие не беше допуснато до парламента. Направих много тежка информационна база. Направих толкова фази по развитието на тази информация и най-накрая се установи, че цялата съдебна система е пропукана до безобразие. Стигнахме до Конституционния съд. Дадахме толкова информация, че през Лондон и през някъде другаде, за да се убедят, че този фалш на правната система в България не може да съществува. И от тази гледна точка това изразено мнение трябва да бъде уточнено. За първи път става ясно, че главна прокуратура е продънена. За първи път става ясно, че част от съдиите са много, много богати. Част от тях имат страшни богатства в Гърция. Страшни вили, страшни къщи, страшни уникални богатства, които не могат да се обвържат с цялата последователна схема за собственост. При тази разгулена държава ние от Величие и лично лидера Ивелин Михайлов, който най-много пострада от всички политически лидери, вземаме една много конкретна и много базова информационна схема. Значи, само Величие беше предложено да се съгласят за една мотивационна схема с опозицията и да се реши варианта. След като той отказа, след като лидера на Величие отказа и бяха арестувани 5 човека. След като бяха арестувани 5 човека, държаха ги 4 месеца без един разпит и най-накрая ги пуснаха. Защо беше нужно? Къде е правната аудитория на света да оцени това положение и да каже в България какво става в момента? Каква е тая 36 годишна демокрация, където родените червени барони диктуват варианта и модела на поведение и до край не стигат? Защото тази голяма лъжа рано или късно трябва да бъде преустановена в парламента. Затова сме решили тези хора, които имат възможност да докажат факти без фиксация на КПКОНПИ, без някакви хитрости, без някакви моделажи, трябва да излезат с факти на трибуна в парламента и да докажат необходимостта от кардинална промяна на правната система на България. Господин Томов. Здравейте на зрителите. Аз съм Тома Томов, адвокат съм, член съм на Софийската адвокатска колегия почти 9 години. Първо за България може платформата. Това България може първо беше една идея. Тази идея след това беше установена в една книга, издадена от председателя на България може Кузман Илиев. След това тази идея стана гражданско движение, което гражданско движение сега за първ път е участник на парламентарни избори за народни представители. Това е една платформа за идеи. Всеки гражданин може да изяви своята идея, може ние да изслушаме, може да стане законодателно решение и нашата страна да бъде просперираща в бъдеще. По конституционните промени, които бяха прияти от сглобката, ние в програмата ни на първо място ние желаем да се възвърне Конституцията в предишния вид. Не може
Видяхме в момента изборът за служебен премиер. Не може да има така наречена домова книга. Това първо не е правен термин. На следващо място тези 9 кандидати, поради обществения натиск и мнение, президентът беше ограничен да избере само един от тях, като целта на това служебно правителство е единствено да проведе честни избори, така че гражданите да имат гарантиран вод, техния глас да бъде защитен и тяхното свобода на изразяване. Която свобода на изразяване, например, беше засегната спрямо партия България може. Единствената партия до сега, открита кампания 19 март, днес сме 1 април, нападната по 3 направления, най-жестокото от които беше изтриването на Фейсбук страницата на председателя на партията Кузман Илиев с 56 000 последователи. Затова малко по-късно ще дам повече подробности. Но да се възвърне Конституцията в предишния и вид. На второ място, освен ограничеността в избора по домова книга, ние сме против това Народно събрание да продължава да твори закони. Това Народно събрание същото, което е изгубило доверието си към избирателите и което Народно събрание, избирателите и българските граждани желаят да бъде в друг състав. Отделно, всичките по домова книга, те са избирани отново от Народното събрание. Те са част от тази власт, която гражданите искат тя да си отиде. И, като сме на темата за Конституцията, да добавя. Искаме плащането в брой да бъде установено в Конституцията. Това го направиха Швейцария, защо ние да не го направиме? Това ни гарантира в бъдеще срещу дигиталното евро. А дигиталното евро вече има примери как могат хората да бъдат ограничени с един клик. Господа, да говорим по темата енергетика. Какво трябва да се случи с руските реактори, купени за проекта АЕЦ Белене? Господин Сираков. Да се построи АЕЦ Белене. Това трябва да стане за българската енергетика, за българската сигурност, защото това строителство ви засегнало и двата пункта. Никакви оправдания не могат да бъдат. Поначало ние от Моя България така се представяме, че няма да се оправдаваме, ако участваме във властта с предишните. Нещо, което до сега се прави. Ние ще искаме до сега управляващите да се оправдават пред съда. Разбира се, пред един истински съд. Господин Миленов. Всеки разумен човек знае, че трябва да развиваме днес ядрената енергетика. Това включва и построяването на АЕЦ Беле, 2 реактора. Турците вече го направиха с техната Акуил. Това е държавническо мислене, стратегическо. Виждате какви са ценовите шокове нагоре с всички енергийни суровини. Значи, ако нямаш ефтина електроенергия, де-факто тя е фундамента на всяка икономика. Твърдо за, дори да ни наложат някакъв механизъм от Брюксел, ние може да си го позволим това, защото това е стратегическо мислене и залагане. Господин Бахчеданов. Конкретно закупеното оборудване за АЕЦ Белене, ако говорим за него, то много трудно би влезнало в експлоатация в нова атомна електроцентрала. В момента се движат проектите за разширяване на АЕЦ Козлодуй с 2 нови блока, които са в доста напреднала фаза и ние подкрепяме това, но специфичното при оборудването в Белене е, че то е закупено за проект, който е много трудно осъществим във вида, в който е закупен. И една цялостна реконструкция на този проект би донесла много по-голяма инвестиционна щета от потенциалната възвръщаемост при неговата работа. Но да, цялата енергетика трябва да намираме начин да я развиваме във всичките аспекти. Не само атомната енергия, която за момента ни дава възможно най-евтиния ток, но там трябва да бъдем внимателни също и с това откъде идват суровините за нея и по какъв канал и това до какви зависимости може да доведе. Но паралелно с атомната електроенергия трябва да се развиват и алтернативните форми на енергия, възобновяемите източници, ВЕИ-та, слънчева енергия, които да бъдат развивани обаче по правилния начин. Не унищожаване на земеделска земя за поставяне на фотоволтаици, не изсичане на гори, които ни пречистват въздуха, държат ни почвата, грижат се за биологичното разнообразие на нашата територия и поставяне на тях на фотоволтаици. Има достатъчно много места, на които могат да бъдат поставени, така че те да бъдат ефективни. Господин Ангелов, вие какво мислите по въпроса? Ние сме радикални в това отношение и всички говорят за алтернативни източни енергия. Ние искаме да говорим за свободната енергия и разработката на Никола Тесла. Тъй като дошло времето вече всички карти да се свалят на масата. Да ни правят на бълъци, на шматки, на губци и сепци. Имаме ядрена централа АЕЦ Козлодуй. Притежаваме най-чистият уран,
който може да бъде добиван, а също време нанасяме уран от Русия и от Уестингхаус. И виждаме какъв е ефекта от дейността на АЕЦ Козлодуй, една от най-скъпите електроенергии, които в момента плащаме като битови потребители и за бизнес. Затова ние сме за безплатната енергия, разработките на Никола Тесла и да се прави базирани с тази игра с енергосителите. Поне сме на тази посока на вълна на електроенергия. Нека да говорим малко и за цените на горивата, тъй като тук е много важно, тъй като те са свързани с енергетиката на всяка една държава. Виждаме как с най-изкуствена война, която създаде пред поглед на всеки от нас, ционистските и масонски държави САЩ и Израел нападнаха един суверен народ на Израел заради една измислена ядрена програма, на Иран, извинявам се много, заради една измислена програма, ядрена бъра. Точно дори виждаме как цените, борсовите цени се дигнаха веднага, те падат, но цените остават същите, които са на тези нива. В тази връзка искам тук да използвам ефира на Българско национално радио да оповестя за пореден път един мой сигнал от Народна партия Истината и само истината до министър-председател на Република България и до президент на Република България. За това, че под егидата на фалшив флаг, ЦРУ, Мосад, МИ-6 и специалното звено на Гладио на НАТО организират атентат, който са запланували да се случи след 15 май на цивилното летище, международното летище Васил Левски, град София, с най-единствена цел да принуди държавите членки на Европейския съюз и НАТО се включи войната срещу Иран при следващия трети етап по тази война, която предстои да се случи. Ето го сигнала и виждаме с днешна дата как това служебно правителство е укрило от българския народ нота, която е получило българското посолство в Иран, за това, че Иран ни прави мишена на техният гняв, предоставяйки възможността армията НАТО тук да позиционира 14 самолета и над 20 цистерни. Аз съм направил видео на 23 март тази година от аерогара София. Мога само да ви кажа, че бях там 20 минути. Никой не ме абсолютно репресира, докато бяхме на живо с 12 телефона във Facebook, TikTok, YouTube, социалната мрежа X. След 20 минути дойдоха служители на граничната полиция да ни запишат лични данни чрез личните карти. Аз ако съм пожелал един молотов коктейл и знаете ли какво се случи? Ще ни представят един хубав фойерверк с мащабни последици на аерогара София, тъй като там има позициониран минимум 1 милион и 500 хиляди литра керосин. Питаме се всички ние, кой им дава право на това правителство да укрие тази нота по Конституция, член 1 или не, 2 е записано, че цялата власт произтича от народа. Питаме се всички ние, защо този Министерски съвет укрива тази нота и кой взема решение да допусне американски самолети, оборудване на цивилно летище, където няма такъв военен достъп, т.е. охраната да е на високо ниво, както правилно график Натило. Защо? Именно защото се организира атака под фалшив флаг, подчертавам, ЦРУ, Мосад, МИ-6 и специалното звено, специално операция Гладио на НАТО организират това пъклено сатанинско и ционистко дело. Чакаме реакция от институциите. Господин Парамов. Проблема с енергетиката в България стои от 2008 година в много тежко състояние. Защо? Защото Станишев излъга и подкрепи всички онези, за втори път използвам този израз, червени барони. Той им раздаде за 10 милиарда и 600 милиона подарък загуба земи и в крайна сметка не можа да намери парите за АЕЦ Белене. АЕЦ Белене трябваше да бъде завършена 2008, 2009, 2010. 15 години от тогава насам ние се чудим по какъв начин да заблудим българският народ. 15 години ние се чудим по какъв начин да преизчислиме сметките за електроенергия на битовите абонати и да правим реклама, че видите ли по какъв начин всичко това се замъглява и се праща в историята. В същото време, заради проекти по плана за зелена енергия, маса хора, като Прокопиев и компания, който е получил 120 милиона евро специални помощи, и други взеха над 2 милиарда евро пари, които ги изпратиха в офшорните зони. В тези офшорни зони в момента извадените пари от енергетиката са над 54 милиарда долара. Засечени, организирано, всичко проверено и както се полага. В същото време, в продължение на една година, ние не можем да доставиме
съответните ремонтни части и оборудване за единият реактор на АЕЦ Козлодуй. 3 месеца работи, 6 пъти спира през това време и цените се увеличават на продаваната енергия, защото цялата съвкупност от тази лъжа отива в бедният българин. В крайна сметка, нашата задача е една единствена. Ние трябва да решиме веднага въпроса за Белене. Там трябва да се построи атомната централа и това оборудване, което го има там, може и трябва да бъде включено в реална работа, защото условията за поносимост и за реализация на тази задача включва целият този компонент за успех и за вкарване на втора атомна централа в България. Господин Томов, към вас. Ние, партия България може, е за използване на въгледобните находища в Маришкия басейн, за развитие на ядрената енергетика, за това да не бъдем ограничавани по никакъв повод относно въгледобните находища и коя енергетика е силна и коя държава е силна. Тази, която използва своите природни ресурси, защо не трябва да ги ограничаваме по никакъв начин. По този начин нашата страна ще стане по-добро място за живеене, ще има повече активи. Само искам да вметна, например, за ремонта на 6-ти блок бе поискана дерогация от Русия от страна на министър Трайков. Това, ако беше извършено от друг министър, знаете какъв ще да е медийният отзвук. Той ще да стане пръв русофил. Господа, да поговорим по темата здравеопазване. Какви мерки ще предложите в 52-то Народно събрание за подобряване на здравеопазването в България? Господин Сираков, към вас. Първо това, за което мнозина говорят и никой не го започва, когато е във властта. Нямат място в едно изречение двете понятия търговско дружество и медицинско заведение. При положение, че Конституцията задължава държавата, а държавата е организацията на населението, тя не е нещо друго, да осигури безплатно здравеопазване, така както в едно семейство патриарха трябва да се грижи за децата си. Да се премахне всякаква разлика и всякакъв помощ за така наречените частни медицински заведения от държавата. Щом си частни, карай по частному. Щом работиш по-добре, ти естествено ще имаш и собствена печелившост. Да се премахне наглия режим на Националната здравноосигурителна каса. Каквото влезе като здравни вноски, това трябва да бъде разпределено. А не да се гласува бюджета на НЗОК от парламента. Какво общо има парламента с тая национална, но отделна, самостоятелна организация? Да се премахне тая глупост обществени поръчки, която изобщо в цялото стопанство е нещо съвсем нелогично, а в медицинската област още повече. Болницата трябва да има свободата да намери най-изгодните за себе си медикаменти, консумативи, форми на здравеопазване. Тогава вече може да се говори, че е пресечена и една друга важна тема, за която може би ще е предвидено пак във вашето предаване, така наречената от всички борена корупция и от всички гледа във властта, такава хубаво оглеждана, че да бъде само в техен интерес. Ако болницата не е ограничена в своето търсене на най-добрите цени, най-ефективните цени, няма да има възможност и няма да имат даже и желание, няма да имат пак възможност да изписват нещо, което не са включили и да източват по такъв начин Националната здравноосигурителна каса. Прекланям се пред труда на лекарите, много благороден е, но един лекар сутринта ми обясняваше, че е компетентен по военните въпроси, а това на мен ми звучи малко смешно. В същото време никак не можа да обясни защо неговата политическа партия осигури първоначално тая облак на Националната здравноосигурителна каса и продължава да действа в същия проект. А пък ние сме против корупцията. На думи. Господин Миленов. Здравеопазването е област, която трябва да е най-хуманна и да има емпатия. Диагнозата за България е, че това е битак на медицински услуги, на изделия, на лекарства и няма нищо хуманно вътре. Затова ние сме твърдо за връщане на така наречения модел Семашко, т.е. здравето не е сток.
Ние сме 21 век, нямат в провинцията нямат нито болници, нито достъп до квалифицирана така медицинска експертиза, нямат дори достъп до аптеки за лекарства. Аз мисля, че този модел е приключил и трябва напълно коренна смяна, защото хората, ако няма държавата отношение да гарантира техното здраве, значи това не е държава. Господин Бахчеванов. Няколко са стъпките, които антикорупционен блок иска да предложи в тази насока. Една от тях е драстично увеличение на заплатите на медицинския персонал и на немедицинския персонал, работещ в болничните заведения и в извънболничната помощ. Тяхното заплащане е под всякаква критика, особено на фона на драстичните увеличения на заплащането в силовите сектори. Трябва да намериме начин да довършиме Националната детска болница, защото няма как здравеопазването на бъдещето на тази държава да няма кой да се грижи за него адекватно. Трябва да се пресекат корупцията в източването на здравната каса, в обществените поръчки, които се провеждат от болничните заведения, защото те и в момента им е позволено да си избират най-ефективното ценово и най-доброто за тях, но една най-малка част от тях избира това, което най-добре би дошло в определени кръгове, като данък корупция, такса аресто и така нататък. И не на последно място, реорганизиране на това как здравната каса изплаща пътеките към болничната помощ, за да се спре това масово източване през всевъзможни процедури, които дори не се правят, а са само на хартия. Господин Ангелов, към вас да ви напомня, само че имате около 3 минути и половина. Така, темата здравеопазване е изключително интересна. Аз ще отделя съвсем малко от моето последно време за нея, тъй като искам да говоря на темата честни избори, което е в момента мотото на тези избори. В здравеопазването работят особено на възлови позиции, тези, които са с титли, професори и така нататък, са членове на тайни окултни общества, ционисти, сатанисти, С-класа, демони в човешка образ и подобие, лъжат, мамят, манипулират. Те са съвременните убийци, маскирани като, видите ли, за сгрижа на човека. В основния закон, Конституцията на Република България, е записано, че в България здравеопазването е безплатно, управлено със закон. Мога само да кажа, че това е абсолютно лъжа и измама манипулация, тъй като виждаме как работят търговските дружества и какви цени се заплащат там. Скоро имахме инцидент с наша сестра, която в момента се намира в София Мед, излъгана, измамена, изманипулирана, направена интервенция, отстранен първо сложен стенд на злъчка, после стенда компрометира злъчката, отстраняване на злъчката, плащане на 680 евро за стенда, плащане на 76 евро за анестезиолог и в момента бере душа в интензивното отделение на София Мед. Номер няма да мине, естествено ще си минем по каналния ред съдебен, но в болниците се увреждат български граждани, тези това са направени. Полага се една клетва, която е Хипократова, която е сатанинска клетва, която няма нищо общо за изповядване ценността сема нашия Господ Исус Христос, да работиш за грижа на пациента, а за неговото усъкътяване. И понеже темата е много интересна за честни и справедливи избори, пуснал съм ултиматум до Централната избирателна комисия и до министър-председател на Република България, който е служебен министър-председател, назначен от президента Йотов. В България никога не има честни избори, винаги са били манипулирани, винаги купения корпоративен вод легитимира тази сатанинска и ционистка паразитна система, която е създава едно деспотично робство, въпреки нашата воля и желание, да ни манипулират, лъжат, мамят, да ни превърнат в човешки ресурс, да ни ползват като енергия нашата минути и половина ви остава. И поради тази причина ние заявяваме следното нещо. Идва времето на Божественото семейство, Народна партия, истината и само истината. Идва времето на нов народен съд. Идва времето на нов Нюрнбергски процес 2 за измамата COVID-19 пандемия. Идват безсилките за цялата паразитна, сатанинска и ционистка политическа класа в България. И този процес е необратим. Ако някой си мисли, че ще заобиколи член 1 или 2, от която е записано, че цялата власт народа български произтича от народа български, дълбоко се лъжи. И идва времето народния гняв. Ще излезем по улиците. Ще заявим нашето твърдо намерение, че искам да живеем по един начин, който начин няма нищо общо с този начин и по начина, по който сме вкарали в тази паразитна сатанинска система, вкарвайки ни, превръщайки ни в роби от луката до гроба. Мощна божествена подкрепа за Божественото семейство Народна партия, истината, само истината, сборите номер 6. Последни 30 Амин, секунди. да бъде казах. Венци и слава на живия Бог, венци и слава на дел от нашия Господ и Спасител Исус Христос, венци и слава на живия Бог, на
Святия Дух, този, който Исус Христос ни го стави в помощ на всички човешки същества. Амин да бъде, казах. Господин Парамов, към вас. Така, здравеопазването в момента е в топикова ситуация. Както почти всички сектори. Сметките за миналата година показват следното. 8 милиарда и 800 милиона бяха похарчени за здравната каса. Допълнително изчисленията посочиха, че болните българи частно са дали още 4 милиарда. Тези 12 милиарда и 800 са преразпределени в 440 болници. Тези разрешени частни болници, които 436 плюс едни резервни там има, които играят наляво-надясно и са в сложен финансов план. Тези медицински заведения, в които са твърде огромни милионите, от 228 за болницата, за която съобщиха преди малко, до 200 милиона за още 3 болници в България, се правят най-различни и най-интересни манипулации. Приема се болни, преглежда се, установява се болестта, приема се уж в болницата и само след 4 часа му предлагат, че може в следващите 5 дни той да посещава само сутрин болницата, да получава там съответни лекарства и да се стои в къщи. Разликата по отношение на дисциплиниращият ефект на лекуването в България е парадокс пред цяла Европа. От тая гледна точка Турция е на светлинни години пред нас, макар че те имаха друг вторичен контрол, който беше наложен. А ние в момента си играеме с лъжа как да произведеме 30-50 милионери, които всяка година да правят оборот над 50 милиона и тези милионери да преопределят в същото време загубата на всякакви ресурсни средства. Окръжната болница в Стара Загора, най-грамадната за Старозорският район, стои празна, в същото време е разрешена частна болница там на сърце и мозък, която в момента се изгражда. Бургас е същата работа, във всички други окръжни градове. Смолян болницата е цялата фалит. Районните болници, 104 болници, държавни болници, нямат пари да се огледат. Най-ниските заплати, както казва колегата, най-ниските възнаграждения, липса на доктори и обикалят малките градчета, обикалят до големите градчета, връщат се обратно и никакво лекуване. Величие настоява към това да отпадне системата, за която говори господин Сираков. Да отпадне системата на това частно преразпределение. Това частно преразпределение на тези чорбаджии в здравеопазването трябва да бъде регулирано по коренно различен начин. Когато казваме безплатно здравеопазване, ще го приемем като безплатно, а не възпроизвеждащо на милиони и на милионери, които не заслужават това отношение. Господин Томов. Приоритет на партия България може е оказването на качествена лекарска помощ по малките населени места. Не може хора, докато чакат линейка, да умират. Не може нашите специалисти, лекари да емигрират в чужбина. Ние трябва да ги стимулираме. В правната сфера, от която аз съм част, например, се наблюдава как съдии, когато са назначени в малки населени места, целият им живот се мести там, те стават част от общността в малкото населено място. Защо по този начин не могат да бъдат стимулирани и качествените наши млади лекари и специалисти, които да оказват една квалифицирана помощ навсякъде в страната? Господа, какви мерки в подкрепа на хората и бизнеса бихте предложили заради икономическите последици от войната в Близки изток? Господин Сираков, към вас. Загубихме пазарите си в Близки изток, печеливши пазари, насъскваме срещу нас, ожесточаваме наши вековни приятели и в търговската сфера, и в отбранителната промишленост, бих казал въобще и в арийската общност. Защото нека да не си затваряме очите, в момента се водят не военни действия в Близкия изток, в момента се води една разбойническа кампания срещу народите домакини на тия места, които са имали неблагоразумието да допуснат едно скитащо племе
вечно оплакващо се, това племе е много добро в виктимизацията, приемете ни, няма къде да идем, па после ние ще ви изхвърлим от ваша собствена земя с такива мерки, каквито наблюдавахме в Газа. И в момента трябва да разискваме и нещо друго. Сегашният нелегитимен министър-председател, защо, ако има време ще обясна, се срещна с друг, още по-нелегитимен, което нашите медии дори обаче, казвам го без попрек към вас лично, продължават да наричат украински президент, а той не е от година и половина такъв. За какво се срещат? Добро за България проистича от тук. Хайде да не отиваме по-назад във времето, 2024 година, подписваме едно споразумение, тогава ГЕРБ е на власт, с теговия министър на водите, да управляваме заедно с Израел българските води. Това не беше разшумено в медиите, но споразумението го има. И от тогава по една странна съвпадеща обстоятелствена част се появиха тук наводнения, там безводие. Изобщо България толкова богата от природата. Сега аз няма да говоря за божествено начало, но в действителност ние сме облагодетелствани от природата. Да страдаме заради това, че някой ни е помогнал да управляваме собствените си ресурси. Тези, които ни помагат по това споразумение, ги бива да управляват водни ресурси. Нека да спомним само случая с Голандските възвишения, които не са само военен редут, а водосборен район. Така че ги бива да крадат чужди води. За какво ни е това? Тая общност с тези получовеци ли? Това е въпрос. Господин Миленов, вие? Аз съм ги предложил още преди 2 седмици в Министерски съвет във връзка с високите цени на горивата. Държавата има така възможности през косвените данъци, това е акциз и ДДС. Казват се директни мерки. Втория вариант, който закона го дава за енергетиката, това е през особения управител, който може да регулира цените на рафинерията в Бургас, защото хората изнемогват. Хората изнемогват и те вече трябваше тези мерки да стигнат до джоба на хората, защото оттам се вади много. Не както 2022, когато компенсираха за тока вместо редовия българин, компенсираха бизнеси, които имат 400 милиона чиста печалба, т.е. след данъци като са платили, им даваха по 11-14 милиона, това имам преди добивните компании или онези концесионерите. И тук сега оправданието на политиците, най-вече на управляващите, че нямало пари, това е лъжа и измама. Да, няма пари, защото те ги крадат. И веднага ние сме подготвили с разчети. Има една наредбичка за определен размер и начин на плащане на концесионните такси. До миналата година влизаха 100 милиона, за миналата година 195 милиона от всички концесии, 1422. Съгласно нашите предложения и нашия разчет, ще влизат 3 милиарда, подчертавам 3 милиарда на година в бюджет. Защото всеки знае, концесиите като тръгнеш от злато, сребро, мед, минеш през кариери, за така наречените обличовъчни изкарани материали и така нататък. Второто нещо, което има един специален закон, сме подготвили срещу така наречения спекула и картела, монопола. Какво взимаш? Взимаш шапката, така наречената свръхпечалба, то го прилагат в целия свят, само тук, защото ние сме тук държавата на монополите, на картелите, на чуждите корпорации, не го прилагаме. Оттам може да дръпнеш, това са банки, това са мобилни оператори, това са търговските вериги, повечето чужди, това са ЕРП-тата, да им дръпнеш спекулативна печалба означава онова, което е некоректна търговска практика, насочена да извличаш непазарен принцип печалба. Ето ти още 2 милиарда. И като включиме така наречените ремонти или обществени поръчки, защото хората не знаят какво е обществени поръчки, 6 милиарда, 2300 фирми всяка година крадат тези 6 милиарда народна пара. Това са обръчите на политиците. Като вкараме народа там в обществената поръчка, означава, че и вие ще участвате, един път в годината ще ви се падне, още 20 човека, защото българин е терикат и прибира, обича така да гепи, още 20 човека, 1200 лева за един час, за да стоиш пред теб да извадат линиката, да видиш дебелината на ядката от асфалта и да видиш цената на почката, за да не може кмета да вземе 500 хиляди, защото има кметове с по 150 милиона откраднати от народа, има министри с по 500 милиона, премиери, които правят хотели като Росен Желязков, бившия премиер, за 50 милиона. Ето, оттам още 6 милиарда. Ето ви парите, които сега вече трябва да са при хората, т.е. подпомагане пряко. Господин Бахчевянов. Когато говорим за конфликта в Близкия изток, в Близкия изток винаги е имало конфликти и най-вероятно още дълго период от време ще има конфликти там. Ние през всичките тях сме оцелявали и сме се справили без особени сътресения. Това, че в момента цени на горива са повишени,
на местния ни пазар, трябва много внимателно да се задействат регулаторите и да погледнат доколко в тях има данък спекула. Защото ако погледнем котировките на суровините на международните пазари, те не са драстично променени, за да се отразят на тази промяна, която наблюдаваме при нас локално. Говорейки обаче как да помогнем на благосъстоянието на хората, ние от Антикорупционния блок имаме решение на тези проблеми. Основната част е когато изкорениме корупцията. И това го показваме и в момента на терен как се случват нещата. Имаме министър на земеделието и храните, който всеки божи ден, откакто е там в последните 5 седмици, показва за какво става въпрос. Замразени от преди 30, 40, 50 години продукти, които незнайно как влизат в България, които се пускат в пазарната мрежа, минават за преработване, отиват да захранват детските градини и училищата, където учат нашите деца. Това е недопустимо. Преминаване на границите на животни, всякакъв вид, които сеят зарази, недопустимо. Но всичките тези неща са стимулирани до сега, а ние в момента ги спираме. Спираме кражбите през горите, спираме кражбите в Министерството, спираме реките на БАБХ, който упражнява над българския бизнес, и когато това се прехвърли във всичките министерства, а не само в едно, това неимоверно ще доведе до повишаване благосъстоянието на хората, които ще могат да си позволят повече, защото същевременно ще свали цените, в които няма да има такса рекет и данък корупция, и ще позволи по-голяма добавена стойност, която да се разпределя към народа. 12 секунди имате, господин Ангелов, вие сте. Мили сатирийска братя, скъпи българи, връщаме смъртно наказание чрез обесване на всички корумпирани политици в България, начало с тази хунта, която оглавява в момента Румен Радев, Бойко Методиев, Борисов, Делян Пеевски. Всички престъпления трябва да бъдат доказани. Времето ви изтече. Живи, здрави, благословени, бедствия. Стига. Господин Парамов. Да. Значи, докато не се разбие схемата за взаимоотношение в парламентарната практика, ние не можем да стигнем никъде надалеч. Първата главна задача на Величие е в парламента да се установят нови взаимоотношения, нови схеми, нови връзки и нови принципи. За това ние ще направим всичко възможно да регулираме този процес. Господин Томов. Ние сме за свободна търговия с всички държави. Ние сме против санкциите, които са срещу Русия във връзка с търговския обмен на стоки. Ние предупреждавахме, като сме единствената партия, която организира протест против войната пред Министерството на отбраната, на който присъстваше и господин Росен Миленов, за което му благодарим. Той изказа там и имаше и изказване. Ние бяхме единствената партия, която създаде този протест. Ако не го бяхме създали, щяхме да сме единствената страна в Европа, която не е провела такъв протест. На следващо място предупреждавахме за тези опасности. Виждате сега затварянето на Ормузския проход доведе до повишаване на тези цени. Всеки от нас зарежда гориво, вижда какво става, вижда спекулацията, как в най-пълен обем се използва от търговците. Последващата тема, господа. Подкрепяте ли 10-годишното споразумение за сигурност между България и Украйна, подписано на 30 март от служебния премиер Андрей Гюров и украинския президент Володимир Зеленски? Господин Сираков, към вас. Аз си позволих най-точната формулировка. Двама нелегитимни обявени за държавни ръководители подписват нещо, което във всички случаи не е в интерес на България. Ако е в интерес на някого друго, прощавайте, мене това не ме интересува. Ние от моя България с 9 се интересуваме именно от нашата България. Господин Миленов? Служебният премиер Гюров излиза извън рамките на своята компетентност, дори да не е договор, споразумение, т.е. не подлежи на ратификация, той поема ангажимент, това е политически ангажимент и той е дори по-силно от договора, защото утре не може да се отметнеш. В тази геополитическа вахналия, виждате, днес е резултата от това, което подписахме на салфетка, този предишния премиер Росен Желязков там в Давос, днеска има резултат. Дори го крият резултата, нота от Иран, че ние сме вече мишена, както господин Томов спомена, където бяхме на протеста срещу наши Мижитурка. Той даже не мога да кажа Запрянов, военния министър, където казваше, че е дал паркоместа. Паркоместата днес са мишена, ама тази мишена ще коства живота и здравето на нашите сънародници и утре кой ще носи отговорност за тях? Тези ли национални предатели? Затова те са в режим на
така наречената национално предателство. В смисъл, не знам още президента, нали, Йотова, защо не е задвижила, пуснал съм още вчера, искане за Консултативния съвет за национална сигурност, защото де-факто имаме тук потенциален риск за националната сигурност. И от военно, и от икономическо, и от всяко отношение. Ние във властта, не ние, а глобалистите, и даже и господин Ангелов е прав, сионистите инсталират такива хора, които ние не ги избереме. Ние не сме ги легитимирали. Суверена не ги е легитимирал. Това е така предателство за мен. Господин Бахчеванов? Не само това споразумение, а всяко едно международно споразумение трябва да подлежи на по-широка дискусия и да бъде разяснено на гражданите на сравнително прост и нормален език какви са ползите от него и какви биха могли да бъдат вредите от него, и трябва да има широка публична дискусия за него. Това е нашия коментар по темата. Господа, прекъсваме диспута, за да излъчим емисия новини на Българското национално радио, след което продължаваме да говорим по темата 52-я парламент, пореден тест за политическа отговорност и битка за гражданското доверие. Визия и приоритети в съдебната система, икономическото развитие, енергетиката, социалната сфера, здравеопазването и външната политика. Купуването и продаването на гласове са престъпления.